Синято море, яркото слънце и дивите златни плажове привличат всички през лятото. Особено красиво е българското Северно Черноморие. Следвайки пътя за нос Калиакра, вниманието ви се привлича от китното селце Топола, извисено на хълмовете на слънчевия бряг на Черно море. Това е едно от най-райските кътчета на Северното Черноморие в един изключително чист и перспективен район между две туристически дестинации – Каварна и Балчик. В сърцето на вилната зона на селото, сред красива паркова местност и с чудесен изглед към морето, се намира къщата, която ви предлагаме. Къщата предлага неповторима комбинация от тишина, спокойствие и уют. Тя е напълно обзаведена и е в непосредствена близост до 3 голф игрища и до множество диви плажове. Къщата е на 3 етажа, масивно строителство и има специална изолация на покрива. Простира се на 5 декара, като реалната застроена площ е 350 квадратни метра. Къщата, която ви предлагаме, се състои от сутеренен етаж, включващ в себе си зала за пароцентрала, перално и гладачно помещение, техническа работилница, сауна с баня, гараж, изба, складови помещения, както и L-помещение за редовно и аварийно захранване. Първият етаж на къщата ще ви изненада със стилно подреден хол, трапезария, кухня, дневен тракт, дрешник от 100 квадратни метра, баня и тоалетна. За уютната атмосфера на разположение е лятна и зимна градина. В горещите летни месеци можете да приготвите вкусни специалитети на барбекюто, а през хладните зимни нощи огънят на английската камина ще ви сгрее и ще ви накара да се отпуснете на чаша вино в приятна компания. На вторият и третият етаж на къщата в село Топола са разположени 2 луксозни апартамента, състоящи се от голяма спалня, баня, тоалетна и гардеробна стая. Всеки от апартаментите разполага с просторна тераса, от която се открива невероятна морска панорама. Районът предлага разкошен парк с много дървета и красиви цветя, които допринасят допълнително за доброто настроение и неописуемата красота на района. Градината осигурява сянка и прохлада в жарките летни дни. За да бъдете напълно удовлетворени, разполагате с модерно и луксозно джакузи за 5 човека, както и басейн от 120 квадратни метра с естествен водопад. Къщата, която ви предлагаме, е разположена на първа линия, откъдето ясно се вижда нос Калиакра. Тя е само на 800 метра от многобройните заличета с уютни плажове и чиста морска вода. От къщата до плажа може да се стигне с автомобил, велосипед или пеш за кратко време. Къщата в село Топола се намира на 50 км от морската столица Варна, на 7 км от Балчик и Каварна и на 20 км от красивият курортен комплекс Албена. В близост до село Топола е и природният резерват Тузлата, който е предпочитан от множество туристи заради оздравителната сила на лечебната кал. Само на 10 км от района е и единствената ферма за миди, където ще откриете и ще се насладите на незабравими мидени специалитети. Всички тези туристически дестинации превръщат вилната зона на село Топола в предпочитано кътче за отдих и почивка. Къщата, която ви предлагаме, съчетава в себе си елегантна и уютна обстановка. Идеално място за отдих и почивка, за среща с приятели, за градински партита. Всичко това в съчетание с уникална природа, море, слънце и невероятна морска панорама създават условия за незабравима почивка и невероятно преживяване. Къщата в село Топола очаква своите нови собственици.